Значимо житейско постижение на Сандра е факт, че въпреки че изяжда всичко, което готви, тя все още не е 200 кг. Аз съм тази, която все още не е 200 кг, но има много потенциал да се развива в тази посока. 1000 на рецепти е един от най-популярните български кулинарни сайтове от нас, който генерира доста сериозен трафик. Интересна истината, снощи, когато си правих презентацията, си мислех да я напълня с разни слайдове, в които да ви покажа от Google Analytics или от Genius разни статистики, в които да ви покажа колко много трафик има, колко много българи, които се интересуват от кулинария, посещават този сайт. Обаче след това си дадох сметка, че ако го направя по този начин, първо много малка част от вас ще бъдат заинтересовани от тези графики, от тези статистики. Плюс това, така или иначе, аз не съм дошла да ви се пукам с разни резултати. За мен е много по-важно да ви кажа горе-долу през какво съм минала, какво съм постигнала и до каква степен моята мотивация, слава Богу, все още си стои същата, както в началото, когато стартирах този проект. И за следващия слайд ще ви покажа всичко, което... Ще ви покажа това, с което ще разберете какво представлява този сайт. 173 930 пена е резултата, който съм генерирала за 4 години, което предвид положението в държавата е супер. И до там с цифрите, статистиките и всичко останало. Снощи, докато си правих презентацията, много се чудя какво точно да ви напиша в нея, за да ви обясня защо тук се случват тези неща и защо по този начин. Обаче ще бъда много честа с вас. Снощи, докато си правих презентацията, реших да вляза за 5 минути. Само за 5 минути в Facebook, да загубя малко време. И първото нещо, което ми попадна в фида, беше един уникален, супер дълъг статус, който беше толкова впечатляващ, че аз реших да си го принтирам. Той е 3 страници, обаче аз много бързо ще ви го прочета. Този статус няма абсолютно нищо общо нито с моя сайт, нито с кулинарията, нито с дигиталния маркетинг, рекламата и всичко останало. Обаче той много ясно описва какво е положението в момента и какво предстои да се случва. Статус е свързан с една моя приятелка, която и предстои да бъде булка. Ще се жени и е решила да си избира рокля в България. Аз толкова много се вдъхнових от цялата ѝ история, че честно казвам се чудих дали да не звънна на сестра ми снощи и да я помоля да ми даде нейната сватба на рокля, така да ви презентирам цялата рокля. Обаче се сетих, че моят приятел най-вероятно ще дойде и вие представяте ли си да се появи и аз тук в една сватба на рокля и то ще стане чудо. Чудо, просто да свикам, айде. И сватбата рокля ще я пропусна, обаче сега ще ви прочета целия статус. Историята е много сладка, но не е от тези истории, които са супер вдъхновяващи и вие ще си кажете в България не е. Обаче грозната истина се оказа съвсем различна. Стигнах до това заключение по най-полезния начин. Чрез опит. Днес аз и моята любима кума Гергана, развълнувани и заредени с добро настроение, предприехме традиционна обиколка за сватба на рокля на емблематичната за тази цел Пиротска, която е доста наблизо. Вярно, навсякъде разказвам, че ще си поръчам роклята онлайн, но реших, че в името на народната икономика мога да направя компромис и да дам шанс на някой български дизайнер. Да, ама не. Ще ми се различни неволите и възмущението, с които с Гери преживяхме подробно, с цел да предпазя от разочарование всички момичета, на които им предстои да търсят сватбена рокля. Времето обаче ме притиска и затова ще карам с култовите цитати на продавачките, които ще ми пазят влага още доста дълго време. Сега ще ви прочета едни 8 цитата, които са били казани вчера на Пиротска, които първо много се смях на тях, след това ми стана много тъжно и след това си направих едни изводи, които ще ви споделя след малко. Представете си обаче, че това са фрази казани от продавачки в булчински магазини, чиято роля все пак е да продадат, надяваме се, единствената рокля на булката в този живот. Цитат номер 1. Извинявайте, че ще ви го кажа, ама ако роклята ви няма камъни или поне перли, по-добре да идете с ножница на сватбата. Да не говорим, че всички гости ще са доста по-добре облечени от вас. Това е първият цитат. Цитат номер 2. Какво има да им мерите на тази рокля? Рокля като рокля. Ще ви седи горе-долу като предната.
Цитат номер 3, моята приятелка в скоби си е написала моят личен фаворит. Можеш да мериш рокля, само ако после я купиш. Какво си мислиш, че ще обикаляш да мериш рокля и така? Гледахте аз през прозорците и видях да обикаляш с конкуренцията. Затова ако искаш да мериш или по 25 лева за проба, или предварително плащаш роклята. Ако не ти изнася, чао. Цитат номер 4, скоби. Слушай се на вратата преди да влезем. Ако търсиш рокля различно от тип торта, нямаме. Цитат номер 5. И как така искате тюркоазена панделка на роклята? Хората вас ли ще гледат или панделката ви? Цитат номер 6. Сватбата ще е през юни, а вие ще сте бременна ли по това време? 7. Тези рокли няма какво да ги мериш. Направо си хареса нещо в интернет, прати ми го и аз ще го направя 1 към 1. И цитат номер 8, който е моят личен фаворит. Искаш семпла рокля, но нямаш пари. Много се смях на тези 8 цитата, въобще на цялата история на моята приятелка с нейния избор на рокля в България. И си дадох сметка, че е много подходящо да ви дам точно този пример днес, защото тези продавачки с въпросните 8 цитата са жени, които са на възраст, едни много симпатични кисели лелки, които обаче след 30 години най-вероятно няма да ги има. Защо? Казах реалността, която е в момента, нали, с булческите рокли, с всичко останало. Аз имам още, мога да ви разказвам 5 часа за идиотите, с които работя ежедневно, които нищо не разбират от дигитален, които нищо не разбират от реклама, които си мислят, че които искат да дадат един страхотен бюджет за реклама, обаче не знаят нито какво е импресия, нито уникално посещение, нито трафик, нито един от термините, с които аз работя ежедневно. Много ми е трудно да се справям, няма да ви пълня главата с глупости как в България всичко е прекрасно, понеже моят сайт е много успешен, всичко е супер, стойте си. Всичко е супер зле, обаче в крайна сметка от нас зависи това нещо да се промени. И ако трябва да бъде да се изразя с по-силни думи, България е болна от рак, обаче е в първи стадии и от вас зависи дали ще оцелее или ще се оправи. Когато в началото чухте, че моят бранд е на 7 години общо. Първо беше списание, което съществуваше 3 години. Пазара в България на печатните издания е супер зле. Наистина много зле. Не знам дали някой от вас планира да прави печатни издания, обаче ако е в сегмента кулинария, по-добре се откажа от сега, защото ще загуби едни 15-20 хиляди и просто е така. Една инвестиция, която няма да даде никакво възвръщаемост в последствие. С оглед на това, че този пазар е много зле и не търпи никакво развитие, спряхме списанието и решихме да го направим кулинарен сайт. В началото аз нямах никаква идея какво да очаквам от него и така нататък. Тук ще ви разкажа набързо една много кратка история, обаче много съдържателна, без много цифри. Октомври месец, на 16 октомври пуснахме сайта, преди 4 години. 3. И тогава аз направих фейсбук страница, сайтът току-що беше пуснат и имахме 150 пена. Аз тогава нямах някакви хиляди приятели в фейсбук, имах 300 души и естествено веднага имахме 150 пена на 1000 рецепти и всички бяха мои приятели. И аз тогава си казах, окей, имам, нали, след 2 месеца е Коледа, мога да си пожелая нещо от сега, мога да си пожелая да имам 500 пена на Коледа. На хора, които ме мотивират да продължавам, те може да са много по-малък процент от общия процент на хората, с които работя, но все пак са доста важни и вдъхновяващи. И този резултат, който ви се струва, как да кажа, труден и недостижим, всъщност въобще не е по-труден, отколкото ако отидете на майната си. Просто защото винаги е много по-добре да си някой никъде, отколкото да си нищо в някаква страхотна държава. Просто съветвам ви да вярвате малко повече в себе си, макар че това са много такива думи, нали, тук да ви обяснявам малко като секта. Нали, нямам такива намерения, обаче аз съм вярвала в себе си, не съм имала кой знае какви очаквания, обаче нещата са се случили по правилния начин и не смятам, че съм нито по-упорита, умна, слаба от другите готвачи и така нататък. Но мисля, че просто съм била доста целенасочена и това ме е докарало до тези, преди това казах 173 930 на тази сутрин. Истински. Да действате и да се развивате и да правите разни нови иновативни проекти, които да имат бъдеще у нас.
Защото ако мотивацията ми идва от ваша страна отвътре, да си купи сватбена рокля от вашия бутик и аз тогава ще си наистина супер благодарна. Въпроси към мен, каквито и да било, рецепти, да ви кажа кой как се готви или каквото и да е друго. Що ми става въпрос за тия въпроси? Да. Суфле. Шоколадно суфле. Да, защото всеки път се опита един кекс да направя, става на нищо и не мога. И да започнем с въпроса, имаш ли миксер вкъщи? Имам много робот, не си го бъркам с вилица. Група, имам няколко свидетели, които да ви присъстват в момента. Всеки път тръгна да готвя десерт, той си проваля, избухваме в лицето, ръкавица или каквото и да е от това. Аз искам просто да хапна суфле и не дам 15 лева по лапта. Ти иски не си гледам вкъщи. Сега ще призная, че първи път, когато правих суфле, направих грешка. Четох една рецепта, но не знам си кой си. И реших да я спазя и там пише, че суфлето се приготвя 12 минути на 180 градуса се пече. И аз казах, пистия 12 минути, я 15, ще ги закръгля, нали, какво толкова. И той излезе кекс, не излезе суфле, нали, защото нямаше 40 цента. Та много е важно да отключиш не 12 минути, 10 минути или дори 9 на 180 градуса. Рецептата има в сайта, смисъл много сладка е там. Моля, да. Хора, вие ли пишете рецептите или всеки може да споделя собствената си рецепта? Ние си пишем рецептите сами. Аз ги пиша, не ние. Аз ги пиша. Истината е, че много хора ни споделят рецепти, обаче аз преди уникалното на нашия сайт, всъщност, което не съм ви казала, че всяка една рецепта е изготвена, снимана и изядена от мен и моите близки, моето семейство. Най-бързите фена на 1000 рецепти, в която група аз сам съм създала, абсолютно нищо не пише там, от време на време пише някакви глупости, колкото да ме забравят хората, че съществувам. Заедно и аз съм свидетел на цялата тази страхотна комуникация. Така че все пак имаме и платформа, където и хората да се споделят техните собствени рецепти.